Здравейте, приятели, аз съм Марти Про БГ и днеска ще играя Майнкрафт. Тоест, не чак, просто ще разглеждаме аквапарка, който построих преди 1-2 години. Даже още го преработвам. Сега не е чак истински аквапарк, няма по да е дърт. Нали сещате какво дърт в Майнкрафт? Това е такова слама. Не бе, това слама бе. Не знам какво говоря. Такова почва. Ето го аквапарка. Тук някакви неща се строят страни. На главният е тук. Ей, това цялото съм го строила сам. Сега тук не питайте, какво е това, е влакче около него. Има мостове да се минават. И има куп парзалки. Има бар, има тук кино, има детски парзалки, има всякакви разнообразия. Ей, този блок там, където видяхте. Имам джакузи. Не това. Това исках да е портал. Ей, тук над гора живея. Ей, тук. Тъй като трябва да слизам отдолу и да се качвам по етажите много време. И така ще направим. И ето ви един рунтур на моят апартамент. Бърз. Нали, тук долу още не съм го обзавел, защото не знам, тук има метални врати, колкото мога да съм сложил. Много врати. И тук вече едното ми коте, другото... Мала бе. Не. Отиди при приятеля ми. Добре. Там стой. Там. Хора, тук живее моят приятел, най-добър приятел. Днеска нещо... Какво стана? Не знам, слагаме тази врата. Чакайте отвънка да не е грозно отвънка, защото вътре... Добре. Ей, тук ще сложат тези врати. И е така. Да не празно, да не чупа. Тук пак ще чупам. Тук имам библиотечка. Тук леглото ми, в което сега ще спи. И там имаше сейф. Кучето ми. Котето. Ти дойде. Браво, бе. Не ти хареса при приятеля ми, Сега ще направя по същия начин. Както излязох. Както влязох, така ще изляза. Добре. Ще минем през всичките тея... Какво да кажа на празалки? Добре, първата празалка. Може би аз ще ги забързам малко. Лупа. Тук влизаме долу. Нали, натискам си напреда. Да ми върви. Лопа, тук пак надолу. Тук пак открито. По време на забавлението, като ти пуснат една реклама и забавлението отива на него ръко. Добре, продължаваме си пътя. Тук сега ще паднем. И тук сега надолу. Сега е така бързо. Тук пак ще паднем, да не се стреснете. И падаме отново в басейна, който има 3 части дълбоки. Сега съм направил тук слезете така. После ще имам и там. Сега се качваме. И ще ходим на другите парзалки. Тук. Да, тук е някаква площ си права. Нали, още го преправим този аквапарк. Добре, сега е време на втората парзалка. Тя май не е много така. Едни от моите гости в аквапарка седят и не знам какво правят. Добре.
тук... тук съм бил почнал някакви, ама не съм ги довършил все още. Влакчето на края на видеото може да се пуснем, тъй че изгледайте го до края. И ако ви е харесало, го лайкнете и се абонирайте за Marty Pro BG, за да ви изпращам по нотификации всеки път, като качвам видеа. Сега, май те бяха от тук, от тази страна. Нали от... Не, приятели, не е това. Тия две пързалки. Те са еднакви, тъй че на една ще се спуснем. Пък защо не изтриете някои стари неща? Извинете, какво стана? Що не изтриете някакви стари неща? Приятели, сега ще се върна. Добре, приятели, надявам се да не ни спрат отново така. Тоест, май... Не знам, дано да ни спре, да се надяваме и нека да се спускаме по тая дълга парзалка. Тук ще пусна спринта, гледайте сега какво става. Гледайте ли? Скок. Тук... Още и още и още и тук. Бам. И така. Другата пързалка е абсолютно същата. Не, няма да се пързаляме. Тя просто е червена, нали? И можем сега да отидеме на... тук ще скочиме. Не знам, просто... Това съм го направила и така, просто за забава. Да скочим просто. И скок. Добре, продължаваме. Тук има една пързалка, където почва. Да, тук трябва специално с лодка да се пързаляте. Така. Вземе една така лодка. Слагаме. Скачим на... така ще скачим на нея. Знаете ли как да не чупа повече неща? Ето така. И давам. И тук, как знаете, на истинските аквапаркове има едно, където скачат хората и пак слизат надолу. И така, само нагоре-долу, само че нали това е Майнкрафт и... Да. Айде, махаме. Лодката се е махала с меч. Това не го знаех. Приятели, просто много бавно си ходи из този аквапарк и заради това ще летиме. Добре, идва забавата. Тук вече снимат повече пързалки. И шарени. Започваме с тази. Тук падаш в една купа, както знаете там, където се въртят хората и падат. Сега и ние така падаме, гледайте сега. Оп. И скок. Сега нека отиваме на следващата пързалка, която е до тази. Добре. Тръгваме. Тук не знам с какво беше. Тук влизаме в някакво голям. Така. Тук голяма завъртеница. И тук. Бау! Тая пързалка, тя не е чак толкова забавна. Ама ако дали ще се пързалнем по нея. И ето ги стръмните. Тая не е чак толкова странна. Да, това не съм го изчислил.
Ама то тук е въпросът да си вътре. Не, тук в водата. Добре, качваме се. И сега тук вече е стръмната парзалка. Стръмно. Гледайте се. И скок. Като цяло, не знам ако вас ви кефят. Мене като цяло ме кефят, защото все пак аз съм си ги направил с моя собствен труд. Това е една от любимите ми парзалки. Гледайте сега. Буквално пода ще изчезва. 3, 2, 1. Топ, нали, тук не е с копче, просто трябва да си го натисна долу. Иначе в реалния живот, нали, там ти пише 3, 2, 1 и то само ти пада и буквално под краката ти е нищо и ти падаш. И скок. Удар. Леле, какво става, бе? И сега е време на тая парзалка. Какво е това? Тая парзалка никога не съм се парзалял. Направих я и нема 1, 2 пъти, 3 съм се парзалял, ама това е преди много време. Това е обикновена парзалка с завъртулки. И нали, тук минаваме. Тук слизаме. И от другата страна последната парзалка. Аз ще правя и още по-там парзалки. Ще стане. Ще направи част 2. Ако искате. Да, тук съм сложил нещо по-разноцветно да бъде. Нещо като замък или не знам. Абе, това съм го правил при бая време. И аз сега да видим. Да, тук моста. Много е яко да минаш там. Тук пак има парзалка такава. Където ще е за дънто. Айде. Тук... тук падаме само надолу. И скок. Топа се стъмни. И... нищо. То поне свети. Гледайте го. Мега як. Сега минем през детските. Те не са кой знае какво. Просто детски парзалки. Те двете са еднакви тъй, че. Якото е, че буквално слизаш надолу и тук скачаш. Правил съм ги така някакси цветовете да си пасват. Почваме тук през киното и през барчето във вода. Изкатераме се тук и на първата детска парзалка има една завъртулка. Тук не знам, не е чак детска парзалка. Тук буквално ако с лодка стане. Да, май с лодка. Че да превърна с водата. Изчакай ме. Добре. Опа. Аз излязох направо извън парзалката. Тук са. И... юху! Това беше яко. Да, тук съм направил пояс и патата. Си ще си плуваш. Тук има такъв дюшек, който си легнеш. И като цяло 10 парзалки не са чак толкова много, ама нали, ще ги правим. Тук се качвате и има барче във водата. Така, тук влиза се от... нали, тук сядаш. Влиза се от... ето тук, даже си има стълбичка. Да, този трик го знам. Ето в момента съм клекнал. Погледнете, тук съм. Тук бях клекнал.
Няма нищо. Още не съм заредила, ама... И... Сега е време за киното. И къде се влизаше, между другото? О! Забравя съм откъде се влиза. Чудесно. Влизаме. Сложил съм много картини, поне за да изглежда. И тук имаме си 3 реда. Това е най-далечния. Това е средният. И тук, където може да ти се развалят очите. Просто и правим ред да има, но и тук е... и тук най-много ми харесват. И идва ред. Не знам дали много искахте, но идва ред на влакчето. Това е едно от най-забавните неща на аквапарка ми. Тоест на моят де. На други аквапарзи. Добре. Ей, тук ще обиколим всичко това. Тук май надолу... май надолу ще слизаме. Но отдавна съм играл. Заради това сега ще взема един вагон. Къде бяха вагоните? Вагони. Ето ги вагоните. Взимам си... Не трябваше да заменям меча. Добре. Си взема пак меч. Слагам вагона. Качвам се. И... Приятели, тръгваме. Айде. Гледай. Чуй мега яко. Вратиме се. Качваме се нагоре. И тук се вижда мега яка гледка. И бързо, нали? Влакче. Много е. На мен ми хареса. И сега тук може да си обикаляме колкото си искаме. Тук се въртаме. И пак. Приятели, мисля до тук да бъде този рунтур на аквапарка. Ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала MartyPro.bg, оставете по един лайк и ще ви пращам по нотификация всеки път, като качвам видеа. И добре, приятели, това видео ще е до тук. От мен, чао!